Добредошли в Vlogmas ден 23! Пътуваме и за да си уплътним времето, решихме да направим видео, коя е по-вероятно да, тъй като последното такова бях направила с Дени, много ви хареса и реших, че трябва да има и с сестра ми. Пуснах стори в Instagram, така че оттам ще чета вашите въпроси. Ще ви запозная с нашите листчета. Точно така. Сърцето, това е за сестра ми, а звездичката е за мен. Да. Коя е по-вероятно да вземе нещо на другата и да не й го върне? Не гледай моите, аз няма да гледам това. Мисля, че съм готова с отговора ти. Да. Давай. А! Йее! Еми... И двете мислим, че това съм аз. Да не говори 24 часа. А, пак позахме! Да се напие! Ах, това е ясно. Моля! Коя е по-вероятно да стане гач с 5 години по-голям от нея? Я съм на 13. 13 плюс 5 е 18. Коя е по-вероятно да се подстриже като момче? Никой. Аз бих казала и двете. Ди обожаваше късите прически, но откакто аз и Митко и казваме, че много ни хареса с дълга коса, тя си промени мнението и вижте сега. Колко е пораснала! Вижте! Уникална ти е! Коя е по-вероятно да изяде един буркан нутела за един час? Страхотни сте, благодарим! По-вероятно според мен това е сестра ми. Коя е по-вероятно да започне първа да дразни другата? Чакай сега да видим, не ми гледай моите. И двете! И двете. Аз казвам ти. Защо? Защото доста пъти започваш... Мисъл, държиш се гадно без нищо да съм ти направила. Натопиха ме. Тя е тинейджър, позволено ли? Коя е по-вероятно да изостави сестра си в джунглата? И аз сега да видиме. Не реши ли? Чакай. Сестра ми ще кажа, че това съм аз, затова и аз казвам, че съм аз. Но не, няма да се случи. Ти си по-малка. Най-много да ме забравиш. Коя е по-вероятно да си направи татус? Три, две, едно. Аз казвам и двете. Аз казвам аз. Какъв татус би си направила? Някакъв цитат, сигурно. Цитат? А място? На ръцете? На ръцете. Къде? Ето тук. Е, не! Аз, ако някой ден реша да си направя, ще е нещо малко и символично. От следващото е много интересно. Между другото, майка ми също е в колата. Поздрав за нея. Коя е по-вероятно да излъже майка си, че отива в приятелка да учи, а всъщност отива на парти? Не! Това си ти! Защо аз? Ти би го направила. Би го направила. Да заспива в час. Мисля, че това всички го знаят, дори хората, които гледат това видео. Споменавала съм го много пъти, заспивала съм в час. Между другото, вече не съм в училище, не знам колко от вас знаят. Добре, в университета. Не, в университета не ми се е случило да... Всъщност, веднъж се случи. Коя е по-вероятно да издаде парти изненада? Гери. Не, вярно! Защо ти даваш Гери? Не мисля, че аз би го направила. Би. Коя е по-вероятно да си направи пирсинг? О, Корелес. Аз. Да. Сестра ми иска. Коя е по-вероятно да се спъне наравно? О. Аз. Аз съм си чупила ръката, така чуйки се по стълби. Това е най-малумното нещо, така че аз бих се спънала. Наравно. Коя е по-вероятно да стане по-организирана в живота? О, сестра ми. Тя е доста организирана. Носиш ли си тефтера? Да. Дори в момента си носи планера, който ви показахме в видеото с сладките, мисля, че беше. Да. Където пробваме коледни сладки. Тя много добре е успяла да организира ежедневието си. Коя е по-вероятно да седи цял ден по пижама? Yeah. Това се случва всеки ден.
коя е по-вероятно да скрие лоша оценка? Ако в момента аз съм колкото нея, да си представим нещо такова, бих казала, че аз би го скрила. Да. Аз също съм го правила, а какво се правя тук? Докато вече сестра ми има електронен дневник, така че няма скрито покрито, всички оценки се пишат там, виждат се и... Сори. Да се включим отново, като се приберем от дома и ще отваряме адвент календарите. Сега е време да отворим календарите за ден 23-ти, въпреки че го качвам на 24-ти, искам да знаете, че сме го снимали на 23-ти. Давай с Алберде, аз с H&M. Ден 23, леле, предпоследна кутийка. Е, не! Това е подхранваш балсам за коса. А вчера шампуан, днеска балсам. Имам глитър. Глитър сенки, много яки. От това, ако ли си го сложиш на нова година или на някакъв празник? Хора, много са яки. Съдържа сребърни и златисти частици. 24-ти се пада да гледате Vlogmas ден 23. Искам да знаете, че ние вече ще бъдем при баба и дядо. И всъщност нашето пътуване ще го видите точно на Коледа. Бъдни вечер, как сме прекарали, ще ги видите сутринта на Коледа. Смятам, че така наистина е най-добре, тъй като не ми се обработва точно на бъдни вечер видео, а и надали някой ще го гледа точно тогава. И в Руше 23, аз отварям Есенс. А, между другото, махнах кутията на Есенс, тъй като ни останаха само две. Това е гел за вежди. О, виж на мен какво ми се падна. Татуировки за ръце. Мисля, че през 2015 или 2016 бяха супер модерни, аз имах ето тук на ръката. От Fito Cosmetics са ми останали две неща, ще извадя и двата продукта, тъй като това не е типичен календар, а къща, която имаше 24 продукта на марката. Давай, ти вземи един и аз другия. Така, и аз имам. Аз имам дълбоко подхранващ крем за лице. Аз имам безцветна кана за коса в готовите. Утре ще се включим направо от Берковица при баба и дядо, така че ще си вземем календарите от календара на Милка. Ден 23 е една много красива цигулка. И вил. При мен е дядо Холеда. От календара на Барон е Снежинка. А от календара на Киндер има си бомбонка. Ето. Благодаря ви за подкрепата. Ако не сте се абонирали за канала, направете го сега. Последвайте ни в Instagram и в TikTok. И чао! Чао!